Фондът за лечение на деца в чужбина беше закрит и премина към Националната здравноосигурителна каса. В същото време бюджетът на касата беляза нов рекорд. Дали обаче повечето пари ще означават по-добро здравеопазване? Въпрос, който до момента остава без ясен отговор. Мярката е залегнала като част от реформите, които ще предприеме ресорният министър Кирил Ананиев заедно с обединяването на Изпълнителната агенция по трансплантация и Изпълнителната агенция медицински одит. Дейността минава към здравната каса, да. За целта сме предвидили допълнителен трансфер в размер на 16 милиона лева. По този начин трансфер от Министерство на здравеопазването към здравната каса, по този начин ще се осигури най-правилното решение, взимане на най-правилните решения за лечение както на деца, така и на лица над 18 години в чужбина. Според пациентските организации, касата няма капацитет да обработва заявления на родителите, които понастоящем постъпват във фонда. Не е ясен отговорът и на един от основните въпроси, които пациентите си задават, а именно дали ще се закрие общественият съвет, който обсъждаше досега заявленията на родители на болни деца. Нова комисия, която ще бъде към Министерството на здравеопазването, ще слее функциите на Агенцията по трансплантации и медицински одит. След заседанието днес не стана ясно дали директорите на тези агенции ще останат на своите постове. Бюджетът на касата за до година ще е с 490 милиона лева повече. От тях ще се заделят и повече средства за профилактика. В областта на извънболничната медицинска помощ се опитваме да поставим акцент върху профилактиката и да въведем критерии за наблюдение и за отговорност от страна на лекарите, индикатори за наблюдение на резултатите от профилактиката на пациентите, като предвиждаме и допълнителни медико-диагностични изследвания да могат да бъдат направени. Промените предстои да се обсъдят от Националния съвет за тристранно сътрудничество и Министерския съвет, след което да се гласуват в парламента. Софиянци няма да решават с референдум дали в столицата да има завод за боклук. Три комисии в Столичния общински съвет отхвърлиха доклада за провеждане на допитване до гражданите. Срещу завода за боклук е опозицията, която твърди, че той ще нанесе екологични щети на града. Темата проследи репортерът на канал 3 Кристиан Гаров. Заводът за изгаряне на отпадъци трябва да бъде изграден на територията на ТЕЦ София. Решението за това беше прието след оспорвана дискусия. За се обявиха 36 общинари. 16 бяха против, а 6 се въздържаха. Идеята предизвика протести и притеснения в различни аспекти, най-вече екологични и финансови. Именно заради това 15 общински съветници от всички опозиционни политически групи внесоха искане за провеждане на местен референдум по темата. На първо място да питаме столичани дали се съгласят да се изтегли този заем за инсталацията. На второ място ние оспорваме и самото място, т.е. площадката, където ще бъде изградена, защото това е в географския център на София. Ако бъде изградена такъв тип инсталация, то е редно да бъде там, където се намира в момента действащия завод за преработка на RDF. Т.е. не е в идеалния център, защото това допълнително ще генерира и трафик. А според председателя на Постоянната комисия по опазване на околната среда, Лорита Радева, ползата от работата на завода ще усетят близо 70 000 домакинства в столицата. С произведената топло и електроенергия от страна на тази инсталация ще бъдат задоволени нуждите на 70 000 домакинства в столицата. Не на последно място държа да подчертая факта, че това е един от най-добрите начини за изпълнение на стратегията на Столична община и спазване на директивата за отпадъци, т.е. на европейското екологично законодателство. С изграждането на инсталацията ще се намали и количеството отпадъци за депониране. В момента то е около 16%, а след като заработи заводът, прогнозите са, че ще намалее до 10%. Заводи от този тип има в Австрия, Дания, Великобритания и редица други европейски страни. Столичани си спомниха, че София е била обект на бомбардировки, когато в центъра на града беше намерено 200 кг устройство. Бомбата на няколко десетилетия наложи евакуация на училища, офиси и жилищни сгради. Бомбата е открита днес по обяд в изкопа на метрото до Военна академия. По всяка вероятност става въпроса за авиационен снаряд, заровен дълбоко под земята преди много години. Колко точно, все още не се знае. От това, което се вижда към момента, това е най-вероятно авиационна бомба, доста стара, на десетилетия е била заровена. Сега при изкопните работи за основата на новата метростанция се натъкват строителите.
Информирали са дежурния на Военна академия, оттам сигнал пристъпва при нас. Бомбата е около 200 кг, силно корозирала, дълга около метър, метър и нещо, диаметър около 30-40 см. Живеещите наоколо, които имат пряка видимост към изкопа, са евакуирани. До приключване на процедурата по обезвреждане и отстраняване на боеприпаса, хората няма да могат да се върнат по домовете си. Изведени са и децата от намиращите се в непосредствена близост Испанска гимназия и детска градина. С Столична община разговаряхме и ще се постараем и от тяхна страна да бъде осигурено пространство, в което да се топлят и някакви напитки. За да се гарантира безопасността, изцяло спряно е движението през кръстовището на улица Оборище и булевард Евлоги и Христо Георгиеви. А в Европа лошото време създаде сериозни проблеми на властите в Испания и Италия. Градушка падна в италианската столица Рим, а силните дъждове предизвикаха сериозни наводнения в части на Испания, където дори загина един човек. Улиците в центъра на Рим и няколко метростанции се оказаха под вода в резултат на проливния дъжд, съпроводен с градушка в някои райони. За броени минути улиците се превърнаха в реки. Жители и гости на италианската столица трябваше да се качат върху покривите на автомобилите, за да се спасят от неочаквания потоп. Под водата се оказаха и няколко станции на столичното метро, което беше временно затворено. В историческата базилика Свети Себастиан водата достигна до метър и половина. Тежките наводения в Испания взеха жертва. Пожарникар в провинция Малага се удави след като потопите обърнаха камиона, в който пътуваше. Заради проливните дъждове в 13 области на страната беше обявено повишено ниво на опасност. Пристанището в Кастелион де ла Плана временно беше затворено. Улиците на град Кампилио се превърнаха в реки, които отнесоха десетки автомобили. Почти 400 мл дъжд се изсипаха за 24 часа над град Ардалес, само на 60 км от столицата Мадрид. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп продължава с активната си външна политика. Тази седмица той заяви, че Съединените щати ще увеличат ядрения си арсенал. Тръмп потвърди и намерението си да изтегли страната от споразумението от 1987 година, сключено с Русия, за премахване на ядрените оръжия със среден и малък обсек. Доналд Тръмп отново обвини Москва, че не се придържа към духа на споразумението от 1987 година за съкращаване на ядрените ракети със среден и малък обсек. Той добави, че подобен договор би трябвало да обхваща и Китай и предупреди, че Съединените щати ще увеличат ядрения си арсенал, за да поставят под натиск Пекин и Москва. Това е заплаха, отправена към Китай, Русия и всеки друг, който иска да играе тази игра. Те не могат да правят такива неща, не могат да ме разиграват. Русия осъди намеренията на Доналд Тръмп за излизане от договора от 1987 година и поиска официално разяснение от съветника по национална сигурност на Съединените щати Джон Болтън, който е на посещение в руската столица. На фона наближаващите избори в Съединените щати дойдоха и новините за писма-бомби, които получават видни демократи и хора, които се позиционират като алтернатива на Доналд Тръмп. Първото писмо беше получено от мизантропа Джордж Сорос, който не крие своята неприязън към американския президент. ФБР участва в операцията по разкриването на извършителите. Самоделни взривни устройства бяха изпратени до сега до 8 високопоставени лица, сред които президентът Барак Обама, бившите вице-президент Джо Байден и държавен секретар Хилари Клинтон, актьорът Робърт Де Ниро. Според разследващите, поне едно от писмата бомби е пристигнало от Флорида. Пощенската станция край Майами беше изпратен екип от сапьори и обучени кучета, както и представители на федералните власти. Междувременно в Нью-Йорк за кратко отново бяха евакуирани хората в бизнес-градата Times Warner, която се намира и редакцията на телевизия CNN. Като предпазна мярка, полицията провери два подозрителни пакета, но не откри нищо обезпокояващо и евакуацията беше отменена, а тревогата обявена за фалшива. В сряда подозрителен пакет със самоделно взривно устройство беше пратен до редакцията на медийната корпорация и се наложи евакуация на хората в сградата. Китай демонстрира за пореден път, че е новата суперсила. В страната беше открит най-дългият мост в света, който свързва Хонг-Конг и Макао. Съоръжението е с дължина от 55 км, а строителите гарантират, че то ще функционира безпроблемно в следващите 120 години.
Край на чакането. След 9 години работа и след няколко забавяния в сроковете, технологичното чудо на стойност 20 милиарда долара беше открито. Това стана на официална церемония в присъствието на китайския президент, както и лидерите на двете бивши европейски колонии – Макао и Хонг-Конг. Официално обявявам мостът Хонг-Конг-Джухай-Макао за открит. Освен мост, 55-километровото съоръжение включва изкуствени острови и подводни тунели. Той е част от амбициозната инициатива на Пекин за икономическо интегриране на 11-те града от делтата на Перлената река, включително Хонг-Конг и Макао. Мостът е проектиран да устои на мощни тайфуни и земетресения. В него са вложени 400 000 тона стомана, достатъчни да бъдат изградени 60 айфелови кули. Местни медии обаче нарекоха съоръжението мостът на смъртта, защото 18 души загинаха, а повече от стотици бяха ранени по време на строителните дейности през годините. Продължават ударите към германските производители на автомобили. Дизелгейт застигна и Опел. Компанията е разследвана за злоупотреби, а на хоризонта се очертават огромни загуби. Opel изтегля от пазара хиляди коли на дизел. Ако трябва да сме точни, поне 95 000 автомобила с двигатели, регистрирани с класификацията за екологичност Евро 6. Автомобилният гигант е поредният застигнат от скандала Dieselgate, а сериозната загуба идва само дни след като германските власти влязоха в офисите му, за да разследват злоупотреби. Opel изтегля колите след констатирането на манипулиращ софтуер, с който е възможно да бъдат променени данните за вредни емисии. Автомобилите на близо 100 000 потребители ще се върнат при търговеца по разпореждане на Германското министерство на транспорта. Преди ден стана ясно, че и BMW изтегля нови 1 600 000 дизелови автомобила заради дефект, който може да причини пожар в движение. Проблемните модели са произведени между 2010 и 2017 година. Мерките идват след близо 30 регистрирани случая на запалване при автомобили в Южна Корея от началото на годината. Компанията започна разследване, което показа, че съмнения за същия дефект има и при колите на европейския пазар. Така през август BMW обяви, че изтегля 480 000 автомобила. Три американски компании бяха оценени като най-скъпите марки в света. Apple, Google и Amazon заемат първите три места. Как се развива битката сред останалите гиганти в производството и търговията? Репортаж от бизнес новините на канал 3. Apple отново е най-скъпата марка в света. Компанията е първенец в престижния топ 10 на Interbrand за 2018 година с оценка от над 214 милиарда долара. И ако можем да говорим за по-първо от призовото място, гигантът държи и него, вдигайки пазарната си оценка 16,4 на 100 от миналата година. Иначе технологичните брандове доминират на върха. 6 от топ 10 са в този сектор. На втора позиция е Google с 10% ръст и над 155 милиарда долара оценка, следвани от третите Amazon с впечатляващите 56% ръст и оценка от 100 милиарда долара. Компанията на Джеф Безос е и тази, която е записала най-голямо повишение за 12 месеца. Следващи в престижния топ са Microsoft с малко над 92 милиарда долара и Coca-Cola, която губи 5% до 66 милиарда. Netflix, Gucci и Louis Vuitton растат съответно с 45, 30 и 23 на 100 спрямо предходната година, но все още остават назад в класацията. Това беше всичко най-важно за изминалите 7 дни. Ще се видим отново следващата седмица.